се отличава от всички останали фирми на пазара с качество. Качество на продуктите, качество на обслужване. Аксис предлага едни от най-елитните и най-добрите курсове на пазара. Ние предлагаме знания на нашите лекари от най-високо ниво. Нашите тренери са изключително можещи, изключително знаещи, раздаващи се в това, което правят. Нашите курсове са запълнени за 1 година напред и смятам, че това е успех, с който можем само да се гордеем. В годините се радвам от това, че дори да повторя курс на един и същи лектор, във всеки един курс взимам новия детайл, новата стъпчица, новата финност, която ми е необходима, за да подобрявам практиката си. Повтарям лектора, нямам повторен курс. Тоест във всеки един курс пациентите са различни, случаите са различни. Моя клиничен подход е много строго индивидуален към пациентите и мога да се доверя на Стефи и на Аксис и на всичките им лектори за съдействието точно това да имаме едни индивидуални клинични картини на пациентите. Първо искам да подчертая, това е сериозността на компанията Аксис, която има много специални привилегировани отношения с техните клиенти. Това са едни приятелски отношения, които са, може би, повечето от тях са за повече от 10, 15, 20 години. Тук не сме в едни базисни бизнес отношения с клиенти, ами по-скоро става въпрос за едно голямо семейство. Затова и курсовете, които предлага с мое участие Аксис, са приемани толкова топло от колегите, българските колеги. Интересът към тях е доста голям. Тъй, че на първо място бих споделил това тяхно качество, професионализма в организацията на тези курсове. Разбира се, темите, които избираме, са интересни за българските колеги. Продуктите, с които работи Аксис, са на много високо ниво.